Бомбонче? О! О! Какво е тази светлина? Каква е тази светлина? А! А! Бомбонче! Бомбонче! Хайде пак да се хилиш. Хайде хили се, мамо. Ей! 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 А! А! Каква е тази светлина? Не, са отвлекли извънземни. Не, това е GSM-а на Тачи. Да. Няма да се притесняваш. Разбра ли? Разбра ли? Ей! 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 Ау! О! Какви са тия пак критични физиономи? О! Мамо! Хайде походим такъв. Направяш ли се, мамо? Правиш ли нещо в памперса? Правиш ли нещо в памперса си? Шумим ли дупито после? Мамо? Пухче? Шумим ли дупито? Какво? Искаш нещо да ми кажеш ли? Слушам те. Слушам те. Какво? Какво? Не. Не е прилично да се плезеш на хората. Да. Ей! Маймун? Ти маймун ли си? Или какво? Маймунче? Мамо? Маймунче ли си? Бузки! Какви са тия пъпчета тук? Гъди. Ще хилиш ли, мамо, пак? Ще хилиш ли, мамо? Ще хилиш ли, слънце? Подур. Какво? Нещо правиш ли, мамо? Какво правиш? Какви са тия погледи техники хвърляш? Как го правиш този поглед, бе? Какви са тия погледи? Айде, стига толкова.